Gangnam Style. Gangnam Style. Едно, две, три, четири. Ние сме екип 4 по 4. Светът е на 16, всичко предстои. Яко е да бъдеш с нас и ти. Добър ден! Добре дошли в телевизионното предаване Екип 4 по 4. Тази седмица темата ни е празникът и умението да се забавляваме. Какво очакваме от празниците? Достатъчни ли са те? Влагаме ли в тях днес онова съдържание, което да ги превърне в значими за нас? На тези и други въпроси ще търсим заедно отговор с нашия гост в студиото, господин Майер, който е и преподавател по немски език в гимназия с преподаване на чужди езици Симеон Радев. В нашия репортаж ще ви запознаем с традицията, която създадохме преди няколко години в училище пролетния карнавал Фашинг. В рубриката Таланти ще преоткрием енергията на улицата, вложена не в протести, а в една спортна страст, наречена стрит фитнес. Нека кажем добре дошъл на нашия гост в студиото, господин Майер. Господин Майер, бихте ли се представили накратко на зрителите на телевизия Кракра? Danke, sehr gerne. Mein Name ist Meyer. Ich komme aus Deutschland. Ich bin Lehrer und hier in Pernik, um das deutsche Sprachdiplom der Kultusministerkonferenz hier durchzuführen. Bulgarien ist mein 4. Land. Ich war vorher 6 Jahre in Odessa, Ukraine. Danach war ich 2 Jahre in Ankara in der Türkei und danach 6 Jahre in Košice in der Slowakischen Republik. Казвам се господин Майер от Германия и съм тук, за да подготвям учениците за езиковия изпит за немската езикова диплома към Kultusministerkonferenz. България е 4-та ми страна, преди това бях в Украйна, Турция и други. Какви са вашите впечатления от България? Ich muss sagen, ich bin hier sehr herzlich begrüßt worden. Es war eine große Freude. Ich möchte an dieser Stelle vor allem meinen Kollegen und den Schülern danken. Und sie alle waren sehr hilfsbereit in Bulgarien. Ich habe noch nicht so viel von Bulgarien gesehen wegen der vielen Arbeit. Ich hoffe, dass ich im Frühling und Sommer mehr sehen kann. Бях много сърдечно посрещнат тук в България. Харесвам това, че хората са толкова отзивчиви. Наистина не съм... До сега нямах възможност да добия по-обширен поглед върху България, но се надявам през пролета и лятото да получи тази възможност. Има ли разлика между българските ученици и учениците в страните, в които сте работили до сега? Es gibt natürlich Besonderheiten, die jede Nation hat. Auf der anderen Seite ist doch die Jugendkultur heutzutage sehr international. Wenn Sie sich die Musik ansehen, wenn Sie sich die Kleidung ansehen, so ist sie in fast allen Ländern, in denen ich war, sehr, sehr ähnlich. Und meine Schüler aus Bulgarien würden auch an einer deutschen Schule oder meinetwegen an einer ukrainischen Schule oder slowakischen Schule nicht auffallen. Разбира се, всяка нация си има собствените особености, но младежката култура в днешни дни е доста интернационална, като погледнем облеклото, музиката и така нататък. И за това съм убеден, че и българските ми ученици не биха се набивали на очи дори в немско училище. Как бихте коментирали българската образователна система в нейния гимназиален етап? Ich kann natürlich nur für die Fremdsprachen sprechen und ich muss dazu sagen, dass die bulgarischen Schüler im deutschen Sprachdiplom zu den Besten auf der ganzen Welt gehören. Sie haben regelmäßig ausgezeichnete Ergebnisse und insofern muss das bulgarische System ein Erfolg sein. Мога да се изразя само по въпроса за чуждите езици и съм радостен да съобщя, че българските ученици винаги имат чудесни резултати по немски и затова съм убеден, че българската образователна система трябва да е много успешна. Защо висшите учебни заведения в Германия продължават да бъдат толкова привлекателни за българските студенти? Nun, zunächst einmal ist es natürlich so, dass die Schüler, die das deutsche Sprachdiplom haben, viel bessere Chancen in Deutschland haben, weil das Sprachdiplom bedeutet, dass sie keine weiteren Sprachprüfungen in Deutschland machen müssen.
Und natürlich, es gibt viele Studenten, die in Deutschland studieren, also kann jemand, der von Bulgarien nach Deutschland will, damit rechnen, andere bulgarische Studenten in der Universität zu treffen. Първо, немската езикова диплома, която учениците от КПЧ Симеон Радев получават, предполага, че не е нужно да се полага езиков изпит в Германия. И освен това, тъй като има много български студенти в Германия в момента, те могат да са сред свои там. Außerdem erhöht das Studium an einer deutschen, in dem Fall aber ausländischen Universität natürlich die Gelegenheit, einen guten Job zu finden. Освен това, вероятността да си намериш по-добра работа се увеличава при обучението в един чуждестранен университет. Защо избрахте професията учител? Kommunikativer Mensch. Es macht mir Spaß, mit Menschen umzugehen. Und natürlich, die Jugend ist immer interessant. Und drittens, als Lehrer hat man Gelegenheit, den Erfolg seiner Arbeit zu sehen, wenn sie nämlich alle ein Diplom in der Hand haben. Аз като цяло съм комуникативен човек и обичам да работя с хора. Освен това, младежите винаги са ми били интересни, най-вече защото като учител човек може да се радва на резултатите от своята работа. Фашингът е пролетен карнавал, организиран ежегодно в Германия. Какво съдържание се влага в него? Fasching ist in Deutschland regional. In Westdeutschland und in Süddeutschland gibt es Fasching bzw. Karneval. Ich muss aber sagen, ich komme aus Norddeutschland und dort gibt es keinen Fasching. Ansonsten ist das sehr unterschiedlich und individuell, was Fasching für den Einzelnen bedeutet. В Германия фашинга е регионален празник и той, например, идва от област, която той не се провежда. Но освен това, значението е много индивидуално на самия празник. Тоест, всеки има собствено разбиране за това как се провежда и какво всъщност съдържа. Умеят ли младите да празнуват? Вие сте били свидетел на много училищни празници. Man darf ja nicht vergessen, jeder Geburtstag, jede Party, nicht? Warum sollen sie nicht feiern? Sie sind jung. Ne? Und ich sehe keinerlei Anlass zu glauben, dass die Jugend heutzutage nicht mehr feiern kann. Да, определено не виждам никаква причина да се твърди, че днешните млади не могат да празнуват. По различен начин ли се забавляват младите в различните страни? Wie gesagt, ich hatte schon auf die Jugendkultur hingewiesen, die ja international ist. Es gibt gewisse Besonderheiten, die auf die einheimischen Umstände zurückzuführen sind, aber nein. Sie haben alle ein Mobiltelefon, nicht? Und so etwas. Also ich sehe keine großen Unterschiede. Die Sprache ist natürlich anders, aber nein. Както вече казах, всяка националност има собствените особености, но младежката култура в днешни дни е интернационална и за това не бих казал. Какво ни дава празникът? Жив ли е той или е само традиция без съдържание? Ich denke, das ist eine Frage der Individualität. Das muss jeder für sich selbst entscheiden. Gleiches für die Tradition. Die Tradition kann uns viel geben. Es gibt aber Leute, die sagen, sie sagt mir nichts. Auch in Deutschland ist der Grund für Feiern ganz unterschiedlich. Das gilt sogar für den Karneval. Also ich denke, man kann das nicht für alle Leute gleich beantworten. Всеки си има собствено разбиране за това как се празнува и какъв смисъл има празника за него и за това не мисля, че мога да отговоря от името на всички хора. Благодарим ви за участието в нашето предаване. Пожелаваме ви много прекрасни мигове в България и много хубави празници от тук за напред. И да благодарим на нашия преводач Роберто Мартинов от 12 Г клас, който учи в гимназия с преподаване на чужди езици, Симеон Радев. Фашингът е немски маскараден празник, възникнал през средновековието. Провеждал се по време на великденските пости, откъдето произлиза името му от глагола фастио – постия. Той се свързва с пробуждането на природните сили и надежди за плодородие и благополучие.
Фашинг се организира вече 6 години от немските езикови паралелки. През 2010 година посланието на карнавала беше свързано с възстановяването на изгорялата сцена на Пернишкия театър. Сред гостите бяха министъра на образованието Сергей Игнатов, народният представител Ирена Соколова, министърът на финансите Симеон Дянков, който обяви, че правителството отпуска необходимата за ремонт сума. Сред журито беше мис България 2009 Антония Петрова и възпитаничка на ГПЧ. Настоящият фашинг започна още в физкултурния салон на училището, където в продължение на 30 секунди маскираните играха Харем Шейк, хаотичен танц, който все повече завладява младите, а вечерта празника се произнесе в Дворец на културата, където журито трябваше да обяви най-сполучливо костюмираните. Тази година дрес-кодът задължаваше учениците да се маскират като приказни герои, а събраните средства от шоуто ще бъдат насочени към изграждане на барелев на патрона на училището Симеон Радев. Мис Фашинг за 2013 година е Паула Димитрова от 11 В клас, а мистър Фашинг е Кристиян Димитров от 11 В клас. Специалната награда за идея, артистичност и костюм е присъдена на Николета Петкова от 10 В и на Станислав Фотев от 11 В клас. Здравейте, какво означава това? Моля? Здравейте, какво означава твоят костюм? Принцеса. Смисъл приказен свят и... А твоят костюм? Аз съм мексиканка. То си пише Спири Гонзалес. Благодаря. Моят костюм ли? Какво означава твоят костюм? Аз съм пепелашка. Спирай. Здравей, какво означава твоят костюм? Моля? Какво означава твоят костюм? Аз съм вещица. Мерси. Здравей, какво означава твоят костюм? Моят костюм е лошата сестра от пепеляшка. Благодаря ти. Здравейте. Аз съм бивша възпитаничка. Какво означава твоят костюм? Моят костюм е на приказ, ние сме приказна мартеница, само че сме ние двете общо. Ела мартенички тук при мен. Ето. Какво означава твоят костюм? Приказна мартеничка сме. Тя е по-срамежлива, но ние сме приказна мартеничка, двете се допълваме взаимно. Благодаря. Моля. Какво означава твоя костюм? Здрасти, какво означава твоя костюм? Здравей, отначало не знаехме какво сме, но днес ни оприличиха на Том Сойер, така че може би сме Том Сойер. Благодаря ти. Здравей, какво означава твоя костюм? Моят костюм трябваше да е на червената шапчица, но всъщност е черна, но иначе пак е като шапчица така. Нищо не означава, в принцип. Благодаря. А какво означава твоя костюм? Аз си нямам идея още. Като нея горе-долу. Мерси. Никола Горянов е ученик в 8 клас на ПМГ Христо Смирненски. От няколко години той участва в брейк група Пулс. Ники, какво те насочи към брейк група Пулс? Приятели, които са записали преди мен и ми казаха, че тази група е най-добрата за брейк и реших просто да се запиша и да опитам. В какви състезания си участвал до сега? Участвам се в много състезания по цялата страна. И едно от най-хубавите състезания, които най-много ми хареса на мен, беше нашето състезание в град Перник. Какво ти дава брейк група Пулс? Дава ми възможност да се запозная с много хора и много приятелство. Какви са ви отношенията в брейк групата ви? Отношенията са много добри, защото там всички сме приятели и просто няма как да се караме.
Можеш ли да ни кажеш нещо за брейка като танц, откъде е произлязъл? Той е произлязъл в Ню Йорк през 1970 година и бавно е започнал да се разпространява в целия свят. Къде тренирате? Тренираме в младежки общински дом и така. Какво си пожелаваш да се изгради в Перник за младите хора? Пожелавам си, поне лично за мен, една гимнастическа зала, защото момчетата, които правим мисълта, няма къде ги тренираме и се учим навънка. Благодаря ви. За вас репортер в рубриката Таланти беше Даяна. Gangnam Style. Gangnam Style.